Здравейте всички, аз съм Зарко The Magic. Това е следващият ми фокус. И нека да започваме. Ще размеся стето, ще цепя. И някой зрител трябва да ми каже стоп. Стоп примерно тук. И да видим на коя карта сме спрели. Това е седмица Карл. Взимам я. След което разтварям витрило. Пъхам я и един зрител трябва да изравни картата. И нека си я намери. Добре. Как се прави този трик? Трябва да е едно разбъркано тесте, не е нужна подготовка. И на най-долната карта трябва да вземем с брейк. След което някой зрител трябва да каже стоп. Стоп примерно тук. Взимате купчинката, тази, и показвате най-горната карта. Тя е четворка с пътия. Взимате я, обръщате я и бързо после пускате картата с брейк. Ето. Четворка с пътия, взимаме я, пуснал съм вече с брейкът, разтваряте витрило и слагате картата, която не е на държателя всъщност. И докато той я прибира, вие просто правите ето така. Ето така, лапате я. И му казвате да си намери картата. И той ще погледне към вас и ще види, че картата е в устата. Добре, така се прави този трик. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао!